Здравейте, започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора на 21 ноември. Дано да бъде успешен денят ви. В предаването до 10 ще видите двама събеседници. В първата част от предаването ни гостува Делян Иванов, секретар на община Стара Загора, а във втората част председателя на районния съд в Стара Загора Милена Колева. Така че останете с нас до 10. Започваме. Здравейте, добър ден. Добър ден на вас и на вашите зрители. Темата, по която ние се иска да говорим с вас днес, е свързана предимно с състоянието на селата и това каква е инвестицията, която община Стара Загора направи през изминалата година, най-общо казано. Но ще има още една тема, която ни провокира от пресъобщението вчера на община Стара Загора за събитие, свързано с обучение на домоуправители, която също е важна тема, така че нека да започнем най-напред с селата. Голяма община, 51 села. Общината с една от общините с най-много села на територията на Република България, 51 малки населени места. Ситуацията с инфраструктурата във всички села на територията на страната е една и съща. Разлика няма. Това обаче, което ние правим към настоящия момент, е да насочим основно сили и средства към основните пътни артерии в малките населени места и да направим условия за нормално придвижване на нашите, на живущите в тях и на всички компании, които обслужват по един или друг начин тези населени места. За 2018 година изпълнихме над 15 основни направления, които като на първо място е пътя Борово-Михайлово. Този път беше в трагично състояние. Възлагаме го на два етапа. Първият етап е в много напреднала фаза, предстои полагане на асфалта. След това, след нова година, ще възложим и втори етап. Оттам предстои с втория етап да завършим направлението до село Самуилово. За да може до края на територията на нашата общинска пътна мрежа в това направление да знаем, че пътищата са изцяло проходими, в добро състояние и живущи в съответни населени места могат спокойно да обслужват своите интереси. Вторият важен обект, който приключихме, е пътя село Стрелец от разклона Новозагорския път село Бъдеще до самото село Стрелец. Там също пътя беше в много трагично състояние, който вече е изцяло изкърпен. Хората са много доволни. Ние ходихме с господин Брайков и господа Чакърова скоро там на като изнесена приемна, да кажем. Получихме много благодарности за това, защото наистина пътя там беше много, в много лошо състояние. Другия участък, който направихме, е село Подслон Хан Аспарухово, като го изпълнихме от разклона на Новозагорския път до центъра на селото, като направихме и цялата главна улица в Хан Аспарухово. Там направихме и тротуарна настилка около 600 метра, мисля, че беше около 1500 квадратни метра изпълнената тротуарна настилка. Оттам след това се прехвърлихме на село от Димитровградския път при село Бъдеще до село Петрово. Там също пътя беше в много лошо състояние. Там изкърпихме до самата главна улица на селото. След това преминахме на пътя Стара Загора, Еленино, Християново, Калояновец. Там имаше доста отворили се дупки и създаваха доста предпоставки за ненормално движение по тази пътна мрежа. Там също изкърпихме цялото трасе. Участъка Стара Загора, Малка Верея, Лясково също го изкърпихме, като в Малка Верея също направихме няколко кръпки, мисля, че около 400 квадрата. Подхода за село Змеево от главния път, главната улица. След това преминахме разклона от Новозагорския път, село Калитиново, село Преславен. След това от околовръстното посока село Хрещени до разклона за село Колена. Така че доста
работа имаше тази година. Това са, нали, по-глобалните ремонти на пътната инфраструктура. Ами там, селата са като почва е много по-податлива на разместване явно на пластовете и там пътищата по-често се дефектират и претърпяват някакви промени. Значи при нас общо взето от всичките анализи, които сме се направили, югоизточните и югозападните села, там движението на почвите, напукването на къщите, движението, самите по-високи подпочвени води, чернозема там е по-преобладаваш. Така че то си има някаква теренна особеност, която явно създава проблем по отношение и на сграден фонд, и на пътна мрежа. Така че да, това, което забелязахте, е точно така, но основният ни ангажимент към всички живущи в тези населени места е за да могат да имат проходимост, за да могат да обслужват всички свои нужди и да има едни нормални пътища, които да не предизвикват нито щети за автомобилите, нито за тях напрежение психическо. Тази теренна особеност оскъпява ли дейностите? Ами оскъпява ги, защото например леглата, които запълваме с различни фракции чакъл, докато стигнем до полагането на асфалта, нали, ги правим малко повече количество влагаме, за да може пътя да е по-издържлив. Това са си инженерни въпроси, на които реагираме абсолютно адекватно. Необходимо уточнение и каква е гаранцията, за която дава фирмата, не знам. Всички технически фирма, да. Ами, значи, както и господин Тодоров на своя отчет за 2018 каза, ние от цяла България работим на най-низките цени. Да, с фирмите, които дават най-низки цени. Които обслужват. Ние гледаме и качество. Доказвам принципно, че ние сме извоювали такива цени, които можем да си позволим да направим по-добро качество, защото изначално нашите цени са много ниски. А по отношение на качеството, изцяло политика на ръководството е компромиси да не се прави. Така че наистина всичко, което го правим така, както е дадено по норматив. Понеже споменахте, че там терените особености са такива, че предполагат по-бързо да се рушат пътищата и изградите дори. Ами, така както са били направени в миналото... Тоест сега да кажем, че имат нова технология, Да кажем, че сега, например, пътя, който правим Борово-Михайлово, го правим по всички стандарти, съобразявайки с терената особеност на място, че този път трябва да има доста... да се издържи гаранционния срок, без да има никакви дефекти по него. Добре, кои са другите отсечки, които сте предвидили да ремонтирате следващата година? В момента обходихме всичките 51 населени места с колегите от строителното направление. Маркирали сме основните участъци, които търпят или ремонт, или ново асфалтополагане, където е нямало до момента. Изцяло, да. Предстои да се вземе решение кои от тях ще имаме възможност прямо финансовите ни средства да възложим за 2019. Все още бюджета за 2019 не е готов. В момента изготвяме, както ви казах, от този обход, който направихме, всички КСС-та, количествено-стойностни сметки. И оттам вече ще се съобразим с средствата, които разполагаме и ще определим бюджета и по-точно обектите, които ще изпълним за 2019 година. Ще е въпрос на приоритети, не на всички, които се нуждаят, а на някаква част, винаги, да речем. Винаги е от тези, които са останали, разбира се. Винаги е приоритет тези, които са в най-лошо състояние. Нямаме други приоритети. Принципът е, че трябва да има една нормална пътна мрежа на територията на нашия град. Там, където е по-лоша, на нашата община. Там, където е по-лоша, там концентрираме сили и средства. Така че казахте Колена, това предстои. Стара Загора, Колена. Хрещени от околовръстния път, посока Хрещени, това трасе около през Гробищния парк,
И стигате до Колена. Центъра на село, да. Хрещение и до разклона за село Колена. До разклона за село. До там сме изпълнили. Аз ви казах всичките тези пътища, които сме изпълнили. Да, аз вече говоря за намерение. Дали ще продължите, да кажем, в... Ами аз имам да довърша следващ. Още малко по отношение на 2018 година. Разкарали сме над 4000 тона фрезован асфалт. Това е една съвместна организация с Агенция Пътна инфраструктура, с която работим много добре. 4000 тона сме разнесли в тези всичките 51 населени места. Като организация е доста мащабна, защото количеството е много голямо. Те си правят организация, на две депа ни го отделят и поетапно започваме да го возим към селата. Това го приключихме като количество. Сега сме направили нова организация. Живот и здраве с ремонта на магистралата. Предстои да ни се отделят пак такива количества. Това много... за какво е? Това да кажем, е фрезован асфалт, който полагаме като тип чакалиране на пътища, в които няма асфалтово покритие или пък има доста деформации в пътните настилки. И да кажем, че с него правим относително здрава настилка, по която спокойно наистина могат да преминават МПС-тата. Така че във всичките 51 населени места това е количество, което закарахме и решихме доста от въпросите на болели за съответните кметства. В село Богомилово чекалирахме най-южната улица, чекалирахме с валяк. Тя е доста живущи, имаше на нея голям проблем, най-южна. Общо взето водите там се събираха, имаше голям проблем за живущите, но го отстранихме. В село Солица имаше една улица, която изцяло бетонирахме. Това е другият технологичен способ, който използваме. Там имаше също над 14 къщи, които бяха засегнати от това, че те бяха на много голяма денивелация. Основно фрезования асфалт го използваме на улици, които нямат сериозна денивелация. Там, където е сериозна денивелацията, при първия дъжд той ще се отмие, което не е ефективно. И за това пристъпваме към използването и на бетониране на съответния участък. През тази година имаше и обществена поръчка за ремонт на здравни служби, читалища и кметства в 25 села на територията на община Стара Загора. Много от медиите отразиха много добрия ремонт на здравната служба в село Преславен. Тази здравна служба, да кажем, че е една от най-посещаемите. Самото село също е голямо. С заболекар, с личен лекар. Така че те са 25 села. Аз давам просто един пример. Така че през новата година, след като са ни готови количествено-стойностни сметки, предполагам към началото на декември, ще определим и останалите села, в които ще насочим средства по отношение на инфраструктура и изграден фонд. Мисля, че е много важно да споменем, че нашите села на територията на Стара Загора са най-осветените села на територията на цяла България. Това е политика изцяло на ръководството на общината. Господин Тодоров, още с започването на своята дейност, това бяха един от приоритетите му, защото малки населени места не бяха осветени. Имаше общо взето проблем в това отношение. Сега на територията на града и на селата работят около 20 000 лампи. Как решихте въпроса? Този въпрос се реши посредством една последователна политика за двата мандата да стигнем до този резултат. Защото по време на отчета, който цитирахте преди малко, господин Живко Тодоров каза, че сте постигнали не само ефективност на осветлението, но сте спестили средства. Спестили средства от енергоефективни консумативи, които са, предполагам, тези лампи. Всички села на територията на общината ли са осветени? Абсолютно всички села на територията на цялата община. Затова казвам, че нашите села са най-осветените в България. Добре. И това е безспорен факт. Това е добре. Не сме
компетентни да... Не сте правили проверка в тази област, правили да. Проверка еми, това е, това е нашата села, равносметка. Казвате, ще ви се доверим. Това е нашата равносметка. Да, ние имаме хората информация. Знаят, да. Разбира се, ние имаме информация. Това сме го коментирали с заместник мета по строителството, защото имат срещи постоянно във връзка с тези проекти за подобряване на тази инфраструктура и заключението, което е дадено и такова. Така че за 2018-та сме направили много неща, за 2019-та също имаме голямо желание да изпълним много проекти. Инфраструктурата, за която говорихте, и тези 50% можем да кажем от селата, които са с здравни служби и ремонти. Здравни служби, читалища и кметства. Читалища и кметства. Да. Има ли още някакви средства, които сте дали за подобряване на условията на живот? Вътре в самите села, да кажем, смонтират ли се улици, подобрява ли се и дори изградния фонд, да кажем? Ами да, аз това, което всичко казах, е предмет точно на тези дейности. Подобряват се и улици в населените места, подобрява се и изграден фонд. Така че... Как стои въпросът с сметоизвозването в селата? Ами, сметоизвозването има и положителни коментари, има и отрицателни. Ами аз мога коментари, аз съм ориентиран към действия. Правим кметски ден на последната сряда на месеца. Поканил съм служителите от Green Partners, фирмата, която обслужва сметосъбирането. Щом съм ги поканил, значи има причина. Има проблем. Значи има причина, но причината... Но казвам, че на фона на всички села коментарите в обратна насока са единични случаи. Убедих се лично, защото при обхода на всички села за бюджет 2019 събрах и аз лично мнение по въпроса. Така че има единични случаи, които може би чисто организационно и то не на ниво управление, на ниво изпълнители има някакви недоразумения, които искам точно да уточним с колегите от тази фирма. Така че те ще присъстват на нашия кметски ден последната седмица, ден сряда от месеца. Тоест предстои другата седмица. Предстои другата седмица това да се случи. Така че смятам, че и там ще отстраним тези по-древни забележки, които някои от кметовите са направили по отношение на тяхната дейност. В какъв смисъл забележки? Те по-голямата част не са доволни от това, че при съответното събиране на отпадъка не си почистват около съда, което е наистина тяхен ангажимент. Може би на един по-преден етап с графиците е имало някакво напрежение, може би съответният шофьор по всякакви причини човек е минал дадено трасе, може да е бил пълен, да няма възможност да мине през това. Това са някакви субективни неща, сега, което казвате. Според мен са единични, ситуации, които не са определени, очертани като практика. Да, не са като практика. Но нали, те ги коментират с мен. Аз когато някой дойде да ми каже даден проблем, нали, искам да някакво действие да предприема. И в тази връзка сме извикали колегите да се уточним по отношение на тези въпроси. Евентуално, ако възникнат пък, нали, как ще реагират в последствие. Така че... Можете ли да кажете, че всичко, което сте заложили за 2018 година, сте изпълнили по отношение на селата? Да, всичко сме изпълнили за 2018 година. Няма нищо, което... Нали, ние все още имаме малко време, да кажем около месец и половина до края на бюджетната година. Имаме довършителни работи, както и по отношение на ремонтите в селата на здравни служби, читалища и кметства, имаме довършителни работи. Така и по участъка първи етап Борво Михайлово, както ви казах, ако времето даде, ще предстои асфалтополагането. Така че довършваме в момента и се подготвяме вече за 2019 година. Така че хората сами могат да преценят какво да се кажем... прави, как се прави и сравнение с други управления. Каква е нивото? Сумата, която беше отделена за тази 2018 година? Финансовата част, колегите от финансовата дирекция се имат най-пълната информация. Аз съм по резултата. Дадените обекти да бъдат предадени в срок, качествено.
Това е което... Ако за 2018-та сме приключили с нещата, да хвърлим се пак поглед към предложенията, които ще направите за 2019-та. Ами да, когато сме готови, ще дойда пак... Сега да кажем, че бюджетите на общините се приемат след като се приеме бюджета на страната. Точно така. Така че ние много добре знаем, че бюджетът още не е готов, да. но в момента всъщност е периода, в който се внасят съответните предложения. Ами в аванс това, което мога да ви кажа е, че през новата година предстои да подобрим отводнителните съоръжения, но сякаш, нали, аз държа на едно последващо интервю да кажа какво ще предвидим за 2019-та и какво предстои да направим, но в аванс ще ви кажа, че имаме одобрени средства от Междуведомствената комисия по бедствия и аварии и предстои да подобрим отводнителните съоръжения в доста от населените места, което е голям плюс за нас и голяма необходимост за населението на съответните малки населени места, защото проблема с почистването на дерета, канали и отводняването на водите е един от сериозните въпроси, които трябва да бъдат решавани в нашата община. Предполагам, че ще предвидите и средства за останалата част на междуселските пътища и да, тротуарите вътре в самите села. Разбира се, значи, когато направихме сега обхода на всичките 51 села, ние почти сме затворили всички проблеми по отношение, например, на мрежата, която се използва от автобусния транспорт. Сещам за пътя, не че съм обхождала, така, да. Но се сещам за пътя след Колена, следва Люлек. Имам предвид от градския транспорт, пътя, да, който е до Оряховица, Братя Кунчеви и Румъния. Там има единични дупки, част, точно, да, така. Там предстои наистина да ги изкършим. Защото е в лошо състояние. Да, да, в лошо състояние, но не от тези, които сме имали преди години, защото там сме правили едно закърпване. Сега ще минаваме наистина. Има едно пропадане на един мост, на който също сме обърнали внимание. Така че това ще предстои за 2019-та да бъде възложено. Добре, а какво ще си говорите, освен за честотата в кметския ден, който предстои? Ами, ще си говорим и за... поканили сме също и представители на Avian във връзка с токови удари по малките населени места, защото този въпрос, проблем, да, този въпрос също беше повдигнат. Направили сме, смея да кажа, добра организация с господин Хаджиев, който е ръководител на КЕТ Загоре. И предстои да работим съвместно по решаване на този въпрос. Добре, малко накрая на финала на предаването да ни кажете за това обучение да помагат, как обучението, да се помага, обучението да го беше насочено към ръководителите на административни бюра. Ние искаме всеки ръководител на административно бюро да има по-близък контакт с живущите на територията на неговото бюро. Поради това, че ние сме голям административен център и няма как и няма и физическата възможност един ръководител административно бюро да поддържа този контакт персонално с всеки от съответната етажна собственост. Това е смисъл да има и административни бюра. Точно така. Направихме такова обучение, че те да направят контакт с домоуправителите. Домоуправителите на съответната сграда да им разяснят какви са правата на живущите в етажната собственост, респективно какви са задълженията, които следва даден пък обитател да се съобразява с тях, защото знаете, в една етажна собственост има доста напрежение по отношение на различни въпроси. Ние искаме те да са максимално обучени на тази тема, за да може да са максимално полезни. С тази мярка целим както... Говорите за общинарите, за общинарите, служителите, да, на, да, бюрата. Да, защото когато един служител е некомпетентен, той не може да е адекватен на съответния, да, случай и не може да бъде полезен за хората. Идеята за създаването на една администрация е тя да бъде полезна за хората. Така че обучението беше с такава насоченост, като едната мярка е да накараме първо всички домоуправители да се регистрират. Защото само регистриран домоуправител може да образува това производство,
по установяване на нарушение в дадена етажна собственост. А другия ефект е, че пък нашите ръководите административни бюра пък ще направят личен контакт с домоуправителите. Mm-hmm. Защото в нашето ежедневие възникват всякакви казуси и когато има един контакт с дадена етажна собственост, въпросите се решават много бързо. Не ти първа придобиваш контакт, не ти първа се запознаваш с даден човек, който предполагаш, че може да свърши работа или да представлява тази етажна собственост. Така че това е един проект, който мислим, че ще бъде от полза, за полза от хората. В полза на хората. И за това го проведах. Има ли нови, да кажем, някакви промени, които да налагат това обучение сега? Свързани с етажната собственост и правата и задълженията. Ние си направихме един вътрешен анализ, че няма депозирани преписки по този закон, който за нас не говори или че администрацията не е достатъчно запозната, или хората не са достатъчно запознати. Или и двете. Затова решихме, че е правилно да има, защото законът е прият 2014 година, а до момента има съставен един акт за установяване на административно нарушение по този закон. Което не а всички логично, знаем, да, че има проблеми в етажните собственици. Това значи да се регистрират, но сега не са ли се регистрирали? Регистрирали са се, регистрационен режим в даденото административно бюро на територията, на който се намира съответната сграда. Домоуправители по закон са длъжни да се регистрират от избирането им с представяне на протокол за избор от общо събрание на етажната собственост. Това значи ли, че нямате пълен списък или регистър на домоуправителите? Ами не е актуален. Mm-hmm. Не е актуален списъка, да. И ние се опитваме с различни сили и средства да ги мотивираме те да актуализират нашия регистър. Да, и може би да имате обратна връзка, дали навсякъде пък има домоуправители. Разбира се, аз виждам, че от момента, в който законът започна да работи в тази редакция около 2014 година, вече базата данни, с която разполагаме, много от, например, решаваме да асфалтираме в някакво междублоково пространство, веднага от регистъра изкараме домоуправител на съответния блок, правим организация. И сега е покрай всичко, санирането, предполагам, покрай че санирането по същия начин. Просто всичко се случва много бързо. Много бързо, ефективно, така че има логика и дух в този закон и наистина е хубаво да се възползваме от това. Добре, благодаря ви за участието. Аз ви благодаря за поканата. Успешен ден ви желая. Диляна Иванов, секретар на община Стара Загора, ни гостува днес. Рекламите сега, след което очакваме следващият ни гост, председателят на районен съд Стара Загора, Милена Колева.